Добър ден! Това са колите, които постоянно и денонощно и всекидневно са тук. Ами, моите лица къде да ходят? Редно ли е колите да са отвън на тротуара, вместо да си в гараж? А де-факто? Да, слушам. Не, видео ще правя. Видео ли? Да. Така ли? Значи оставате колите така. Благодаря ви. Благодаря ви много. Половината е частна собственост. Позорувам ви. Органите на реда поощряват колите на тротуара. Поощряват и колите на тротуара да си видят вместо децата ни да вървят по тротуарите. Тротуари са за пешеходци, ако не знаете. За какво е? Това паяк за какво е? Ами, аз го питах. Ето, никаква работа не свършихте, всичко е наред, нали? Тротуарите това. Колата ви е на тротуара. Това няма да е задълго. Гарантирам ви. Ето, виждате положението. Тротуара вместо да е заселен от пешеходци, е заселен от коли. Това е положението. Това е улица Калоян, 74-76. Децата не вървят по улицата заради шибаните коли.